Една истинска сутрешна рутина на село. Винаги ми е било супер фейк как в подобни клипове хората стават, нагласят си статива и после лягат и пак се правят, че стават за пръв път, така че очевидно вече съм станал. Добро утро и хайде да се оправяме. Първо мием зъбите, абсолютно задължителен навик и реших да се измия на външната чешма, защото беше хубаво времето и през това време скролвам и малко social media. След това, понеже на село имаме много животни, когато се прибирам, винаги помагам на родителите ми да нахранят част от тях. Виждате зайчетата в каква луксозна двоетажна кооперация живеят, където водоснабдяването е абсолютно осигурено, а това е Филип, той ми е любимец. Понеже тревата вече е израснала, се налага поетапно да я кося. Хората си мислят, че искат голям двор с много трева, но това е докато не почнат да го поддържат. Не, че се оплаквам, супер е. Вече е ред да лекувам